Академията би била полезна най-много за хора, които имат желание да се развиват, т.е. да направят първата крачка от желание към една практическа стъпка да променят нещо в живота си. Здравейте, казвам се Георги Драмчев. Занимавам се с веб разработки, изработка на сайтове. Отделно от това имам друг бизнес, който е по-физически. Целта ми беше да развия повече уменията си, да работя повече онлайн, дистанционно и от всяка точка на света. Това ми беше целта и смятам, че с този курс съм направил една правилна крачка, така че нещата се получат. Да запиша програмата ме мотивира основно това, че иска да допълна знанията си, които преди това имах, да попълна белите петна от най-добрите специалисти. Вече бях чул, че са втори в света, така че не смятам, че има по-добро място, където мога да го направя делия. Програмата е, според мен, идеално настроена за хората, които работят. Мисля, че е по най-добрия начин структурирана спрямо обема на знанията, които трябва да се получат. Мисля, че е най-доброто. Академията би била полезна най-много за хора, които имат желание да се развиват, т.е. да направят първата крачка от желание към една практическа стъпка да променят нещо в живота си. Знанията, които придобиваме в курса, принципно не могат да се устойностят. Така че цената за курса за мен няма никакво значение, защото това е такава основа, която предполага само развитие. Смятам, че изобщо не съм платил много за знанията, които съм придобил. Програмата изобщо не е сложна. Ако човек има желание, всичко може да направи. Няма никаква сложност. Ако трябва да опиша академията с една дума, това е отдаденост. Просто защото хората, които водят курса, се отдаваха изцяло да ни отговорят на всички въпроси, които са ни интересували. Наученото прилагам върху своя физически бизнес. Все още е рано да кажа дали има някакви резултати, но смятам, че съзнанията, които съм придобил тук, скоро ще дойдат. Обучението е достатъчно пълно да ни даде основите да започнем нещо, но развитието те първа предстои. Никой не трябва да се представя, че отива научава нещо и става SEO специалист. Просто това е основата, за да почне да гради бъдещето.